Здравейте, уважаеми зрители на Спортал ТВ. Битката за БФС продължава. Остава по-малко от седмица до Конгреса на Народната централа, който трябва да определи новия ръководител на футбола ни. А ние продължаваме и с срещите с кандидатите. Днес ни гостува Георги Захариев. Добре дошъл, Георги. Добре заварили. Благодаря за поканата. Първо кажи как ще си говорим, на господин Захариев или на Георги? На Георги. Добре, тъй като повечето кандидати сякаш са по на такава възраст, на която се говори на вие, но пък с теб смятам, че наистина можем да го направим по-фамилиарно, дори така да се каже. Да, мисля, че съм, не мисля, сигурно съм най-младият от кандидатите. Точно така, да. Че... Като за начало, тесните специалисти по футбол са запознати с твоята личност, но пък по-широката аудитория може би не е твърде наясно кой си ти. Знаем футболен агент, имаш футболна платформа. Кажи ни с няколко изречения точно с какво се занимава твоята платформа, за да запознаеш обществеността. Да, смятам, че е важно, понеже доста хора се чудят, нали, поредния, този пък защо, само аз не съм се кандидатирал, нали, такъв род са коментарите. Но ако хората си направят поне малко труд и влязат в платформата, която спомена, Кампионът, там съм написал една програма, която беше за предишните избори. И беше с така много сериозен акцент върху детско-юнишкия футбол. Имаше 27 предложения, 5 от които след това бяха приети от БФС и бяха изпълнени. Ще кажеш, кои са малко по-късно. Да. Занимавам се с футбол. Аз съм юноша на Славия. Играл съм като състезател, нали, в този клуб. Впоследствие реших да взема лиценз за футболен агент и се занимавам основно с млади български футболисти. Гледам да им помагам в кариерното развитие. За времето осъзнах, че системата е много счупена. Осъзнах, че имаме в България нужда от по-добри треньори, които да създават по-добри футболисти. Осъзнах къде са проблемите при формирането на треньорите, проблемите в треньорската школа, БФС и така нататък. И върху това построих и моята програма. С идеята да давам идеи и който стане президент да ги взима. Нямам претенцията да съм измислил всичко от нулата и че това да е патентовано нещо мое, но искам тези неща да се случат, за да може да тръгне в правилна посока. И това е, върху това съм изградил самата програма с идеята да се помогне на български футбол да се развива. Без значение кой стане президент, имам претенцията, че това е една от най-добре оформените и смислени програми. Добре, именно това предполагаме и причината да се кандидатираш за втори пореден път за президент на Български футболен съюз. Какво очакваш всъщност от самия конгрес? Петък идният е. Той остава по-малко от седмица, както споменахме вече. Очаквам да има ново начало, рестарт на българския футбол. Смятам, че който и да стане президент, вече медийният натиск, общественият натиск е толкова голям, че той няма да може да си позволи да прави огромни грешки, умишлени или не, защото всичко ще се контролира много внимателно и в детайли. И когато говорим за контролиране на работата на президента, тук е много важно да споменем и изпълкома. Защото това е Министерския съвет на футбола, там са 15 души, които взимат тежките важни решения в футболния съюз. И тук е много важно да призова всички клубове, които ще се явят в петък на изборите, да не си тръгват обидени или бързащи за някъде. Казвам им, ако няма да стоите за гласуването на изпълком, по-добре въобще не идвайте в петък на изборите, защото това е всъщност най-важното гласуване, което ще се състои там. На предишния конгрес клубите, които бяха подкрепили Димитър Барбато, след обявяването на успеха на Борислав Михайлов, просто станаха и си тръгнаха. Те дори не изчакаха да видят изпълкома, не изчакаха да го гласуват. А изпълкома се гласува последният начин. Избраният президент предлага някаква бройка 15, 17, 20 човека. Оттам всеки клуб може също да предложи определен брой кандидати за изпълкома. И накрая се сформира един списък от, да речеме, 30-35 човека. Принтира се този списък, раздава се на всички клубове и те зачеркват тези имена, които не искат да са в изпълком и остават само 15, максимум 15, които искат да са там. Накрая се броят гласовете, вижда се кои 15 са получили най-много подкрепа от клубовете и те влизат в изпълкома. Изключително важно е това гласуване. Моля клубовете, бъдете внимателни, бъдете проактивни, предложете вие хора за изпълкома, но нека там да попаднат наистина тесни експерти,
хора можещи и нека този изпълком е пъстър. Не да е анблок от едната страна. Не може да имаме парламент с 240 депутати от една партия. Не е полезно, напротив, това е вредно. С други думи, да кажем, клубът, който теб те е издигнал на самия конгрес, ако не спечелиш ти, може да те предложи за член на изпълкома, независимо кой е новия президент. Така ли да разбира? Точно така. Този клуб може да предложи мен, може да предложи теб, може да предложи абсолютно всяко лице от България и клубът преценяват те дали този човек ще допринесе нещо за българския футбол, дали ще допринесе нещо за тях, каква му е функцията, каква му е ролята, от какво разбира, в какво е експерт. Има ли общо с футбола, може ли да взима решения, независим ли е и клубите нека да преценят и да направим един силен изпълком. Това е по-важно дори. Ти ако бъдеш предложен за член на изпълком, би ли приел независимо кой е президент на футболния съюз? Аз нямам право да бъда член на изпълкома, защото имам лиценз за футболен агент. Може да го върнеш. Аз мога да го върна, но трябва да видя реално останалата структура на изпълкома, трябва да видя кой ще бъде президент, какви идеи има, дали ще се работи наистина по някаква програма. Или програмата ще е проформа, защото на думи и програма всички са силни, докато не се обади някой сериозен бизнесмен, президент или политическо лице. Така че трябва, нали, да внимаваме и за това. Кой ще си изпълни всъщност програмата? Отново казвам, на думи и програми всички са много силни. На предния конгрес ти си направи самоотвод по време на пленарните дискусии. Сега смяташ ли да го направиш същото и евентуално, ако да, кой ще призовеш клубовете, които евентуално бихте подкрепили, да гласуват за друг кандидат евентуално? Така, относно миналото ми явяване и самоотвода, по-скоро, разглеждайки ситуацията от така, вече изминало време 2-3 години, мисля, че направих и до някаква степен грешка. Не за друго, защото смятам, че можех тогава да помогна на Димитър, ако не си бях направил самоотвод, защото обществото в България не е само футболното. Като цяло ние в България сме поляризирани страшно много и няма така междинна среда. Тоест ние или обичаме много някой, или го мразим много. Този ред на мисли има хора, които категорично казват, че няма да гласуват за еди кой си кандидат. Дали ще за Бербатов. Казват, за Бербатов, каквото и да става, няма да гласувам. За Георги Иванов Гонзо, каквото и да става, няма да гласувам. За Касабов, каквото и да става, няма да гласувам. Има много такива клубове. Понеже съм разговарял, обикалям страната не за да си правя кампания, а върша работа. Равно това ми е част от работата. С брат ми помагаме на много клуба и страната да си структурират академиите. И от разговори с тях виждам една крайност в отношението към определени президенти. И на миналия конгрес, ако не си бях направил самоотвод, може би 10-15 клуба, които бяха гласували за Борислав Михайлов, може би щяха да гласуват за мен. Защото наистина има хора, които категорично отказват да гласуват за даден президент. В момента на тези избори, оставаме на страна единиците, се виждат два много ясно очертани лагера. От едната страна сме аз, Димитър Бербатов и Георги Градев. От другата страна са всички останали. Така че за мен балотажът ще е и между един от двата лагера представител. Най-вероятно ще се добере до този балотаж. По-конкретно, кой ще според те? Според мен Димитър ще отида на балотаж. От другата страна вече зависи от куфърчета, зависи от зонални, зависи от обещания, топки и така нататък. От другата страна по този начин се взимат гласовете. С куфърчета, в смисъл, че някой ще плати на клубовете или какво имаш? Така се чува вече от другите кандидати. Аз лично не съм виждал, но поне в медийното пространство, това, което излезе, гласове се купуват. Пак обещания, виждаме натиск, зонални и така нататък, които организират срещи на... Такъв натиск, откъде виждаме? Ами натиск да се гласуват за определено лице. Това е години наред. Клубите са заплашвани. Клубите, които и включително и на мен сега в момента ми казаха, че се звъни и се казва, внимайте за кой ще гласувате, защото после ще искате услуга, ние ще си помислим и така нататък. А кой им звъни? Е, за сега това ще го спеста, нали, за да... После ще кажат, докажи го и така нататък и трябва да влизаме в съда. Да, то така трябва да влизаме в съда. Да, да. Но съществуват тези неща. За съжаление, винаги ги имало и продължава да ги има.
Аз, нали, нито правя обиколка, нито звъна на някой да го агитирам. Въпреки че вчера случайно бях в Пловдив, имах среща и с по работа отново с Локомотив Пловдив. Ботев Пловдив ми се обадих, защото те призоваха, отправиха покана към, да, за среща, но аз липсах в този списък. Бяха поканили Димитър Бербатов, Георги Градев, Касабов и Гонзо. Аз липсвах. И когато планината не идва при теб, ти отиваш при планината, бях в Пловдив, звъннах на изпълнителния директор, помолих го да се видим, да обсъдим, понеже той е руснак, от две години в България, стана ми интересно. По-скоро исках да го изслушам, не аз да давам идеи, а да чуя какви са проблемите на Ботев Пловдив, къде виждат те възможности за промяна и така нататък. И как премина тази дискусия? Ами, всички... Научи ли нещо ново относно проблемите на, в случая на професионалните клубове в лицето на Ботев Пловдив, един от традиционните отбори на... Това, което, да, това, което си говорихме и с Локомотив Пловдив и с Ботев Пловдив, основно се върти около това, направим впечатление, че те има периоди, от които са на минус от телевизионните права, което е много интересно, нали? Би трябвало клубата да изкарват пари от това нещо, но договорката с Футболния съюз е първо да се удържат глоби, съдийски разходи и така нататък, и каквото остане да се даде на клубата. И всъщност се получава, че те има месеци, в които са на минус и трябва дори да дават, а не да взимат от пакета с тези права. И тук е много важно да говорим и за този пакет от тези права, защото той е... Това е скандално. Това е най-лошата сделка за тези права в европейския футбол. Държави около нас, всички, са в пъти с по-високи TV права от нас. Не искам да давам примери като Турция, които са над 100 милиона евро, Гърция 60, хората скачат, казват, да, не, ама те какъв футбол имат, какви население имат. Да, и Румъния, примерно Румъния 36 милиона евро на сезон, ние сме на 4 милиона евро на сезон. Пак ще кажат хората, да, населението какво и така нататък. Населението на Хърватия е 4 милиона души, но те имат три пъти по-високи телевизионни права от нас. 11-12 милиона евро на година. Сърбия, два пъти по-високи тиви права от нас. 8 милиона евро на година. И клубете, това в България е едно от основните пера. Това е изключително лоша сделка за българския футбол. Сделка, която бе гласувана от предишния изпълком, от президент, собственик на телевизия тогава, който президент, клубите са си виновни, защото те го избраха отново, се връщаме на изпълкома. Клубите избраха президент да влезе в изпълкома, който след това си взе TV правата и на всичкото отгоре те са разпределени така, че са на база на класиране. А в много държави в Европа има съвсем друго разпределение. Мога да дам пример. Аз лично съм фен на австрийския модел, където 50% от TV правата се разпределят между клубите на база на игрови минути, които те са дали на австрийски състезатели до 22 годишна възраст. И друг много интересен штрих тук има в самата спогодба за тези 50% от разпределението на TV правата. Ако даден отбор, парите се раздават на полусезон. Свърша полусезона, разплащат се. Свърша полусезона, разплащат се. И ако в полусезона даден отбор в групата за матч има повече от 6-ма играчи, които не са австрийци, директно му се губят, отнемат му се тези пари и се разпределят в останалите. Тоест, те са направили така, че в групата за матча ти трябва да имаш 12 австрийци. Което, представете си сега в България какво значи това. Има мачове, които Лудогорец, Ботев, Пловдив, Берое, да, ЦСКА излизат с 11 чужденци. Излезеш ли с такъв състав, директно ти тези 50%, които трябва да вземеш от тия правата, ти не участваш в този фонд. Те са го кръстили... Фонд. Аз. Това е за конкретния матч или изцяло си губиш? Ако за един матч на полусезон участваш с повече в групата, имаш повече участима не българи, ти губиш целият полусезон ти ви правата, които трябва да вземеш 50% от тях. Това е в Австрия. Да. И тук аз съм фен на този модел. Много важно. Останалите 50% пак не са на база класиране, а са половината на база класиране, половината на база гледаемост. Защото в момента това не е вкарано в уравнението, колко хора реално гледат даден отбор. Изцяло е на база на класиране, което за мен е абсолютно погрешно. Австрийския модел, трябва да го следваме. Микс с хърватския, защото тук още нещо, което искам да спомена. Нали, не става много многословен. Аз тръгна да говоря по теми, ако има нещо, моля да прекъсниме. Австрия, дълги години, австрийската първа дивизия бе 10 отбора. Постепенно преминаха към 12, в момента са 12. Ние нямаме демографията да има 16 отбора в първа лига.
Ние трябва да рестартираме всичко. 10 отбора в първа лига, моето предложение, както беше в Австрия, да минем 5 годишен период, след това да ги увеличим на 12. Но трябва да имаме, да създадем един футболен елит. Хърватия, понеже също много се дискутира Хърватия, хърватската първа лига е 10 отбора. Ние трябва да взимаме такива държави за модел на подражание. И програмата, която аз съм предложил, е един хибрид, микс, който аз много добре съм преценил и съм взел съставки от различни първенства, различни модели съм ги приложил и съм направил една българска визия за развитие на футбола. Хърватия за последните 9 сезона хърватските отбори са трансферирали играчи, са продали играчи за 640 милиона евро. От тях половината близо са на Динамо Загреб. Динамо Загреб е трансферирал играчи за около 320 милиона евро последните 9 сезона. Пада се близо 35 милиона евро на сезон. Да. Продажба на играчи. Динамо Загреб. Вижте българските отбори за какви суми продават играчи. Така, ако стъпим на този модел, създаване и продажба на играчи, ние може да се доближим много бързо до европейското, средноевропейското ниво. Може да не стигнем веднага Динамо Загреб, който продава за 35 милиона евро на година играчи, но постепенно тръгвайки в тази посока, ние ще стигнем. Нещо много важно. И така съм структурирал и моята програма. Добре, ако те върна малко на TV правата, казваш, че това е една много лоша сделка. Според теб, реалистично, колко струва българския шампионат на година, да кажем? По мои изчисления, от пакетите с Диема, в момента се печелят около 50 милиона лева на година. Мисля, че в момента пакетът е 14 лева. Когато бяха подписани сделката за TV правата, тогава мисля, че беше около 4 лева на месец, 5 лева на месец, нещо такова. Значи пакета в момента е почти 3 пъти по-висок спрямо това, когато беше подписана сделката 2020. Обаче парите стоят същите. На база на абонати, които аз съм правил мои изчисления, умножено по тази сума, горе-долу 50 милиона лева на година са приходите от абонаменти от пакетите на Диема. Това въобще не слагаме вътре в уравнението спонсорирането, нали, по време, рекламното време, което тези имат пари от спонсори. Така че, за мен, минимум, ние трябва да гоним Сърбия. Оставете ни, нали, като нас. Ние като сравниме Сърбия като население, горе-долу, колкото България, техните TV права са два пъти по-високи. Колко са там? 8 милиона евро. Значи, горе-долу, смяташ, че 8 милиона евро трябва е реалистична. Минимум, минимум. Другото, което е, тази сделка е подписана за 6 години. Стандарта в цял свят е сделките да се подписват за 3 години. Защото има инфлация. Има покачване на пакета на Диема. Да, както ти спомена. Това не се калкулира никъде. Няма такъв пакет TV права за 5-6 години. Само ние даваме така. И може да сетите защо. Има причина да се даде това нещо. Нали сещате? Хърватия, ние, вижте като маркетинг, пазар. Ние сме, окей, да ги сложим 6 милиона население. Хърватия са 4 милиона население. Те са по-малко от нас. Тоест рекламодателите позиционират рекламите си сред по-малък наброй на, дали, гледаемост население, фенове. И тези имат три пъти повече TV права от нас. Това трябва да се коригира. Нямам идея как е подписан договор. Призовавам за много сериозен натиск върху компанията, притежателка на правата, да се увеличат тези TV права. Ако трябва договор да се разтрогне, не знам каква е клаузата. Ако клаузата е до 8 милиона евро за разтрогване, този договор трябва да бъде разтрогнат, да се намери телевизия, която би дала тези пари за неустойката и да вземе правата. Дори да излезем на 0 на 0 от тази сделка, да дадат същите TV права, по този начин ще притиснем притежателката на TV правата да се спазари поне за оставащите 2 години да вдигнат. Защото те ще загубят десетки милиони, ако тази сделка бъде развалена. Най-малкото е логично с оглед на инфлацията и увеличаването на таксата и по някакъв начин да се компенсират и клубовете, тъй като наистина от момента, в който бе подписана сделката, цените на абсолютно всичко се вдигнаха много. Така, че цените на пакета на Диема го отразяват това нещо. Именно, да. Това е един такъв от показателите и би трябвало и клубовете по някакъв начин да бъдат компенсирани. Но ако се върнем още малко на конгреса, тъй като, нали, това е ни основната цел, да. Доколкото знам към настоящите правила, ти имаш право да поканиш още един човек с тебе вътре в залата. Взел ли си решение кой ще бъде? Към този момент не е. На миналия конгрес бях взел брат ми. Понеделник чакаме инструкциите. Аз рано официално не знам. Може да са един, двама, трима. Може нито един да не може да взимаме. Няма никакви инструкции, включително това число и към вас, към медиите. Понеделник 4 часа. Аз лично ще го поставя това като въпрос. Защо е тази бройката?
колко време имаме да представим идеите си пред клубовете, структурата, кой ще бори гласовете, къде ще се борят гласовете, бюлетините, защото миналия път имаше огромни проблеми от това естество. Ние, реално, Стилян Петров каза: Жоро, понеже всеки един кандидат можеше да излъчи двама души, които да му броят гласовете. Да. Единият беше брат ми Стилян Петров, шапка долу му сварям за това, което направи. Каже: Жоро, аз съм доброволец за твоите гласове, отивам и боря. Нали, той бореше на всичките по този начин, но прояви желание да влезе и да бори гласове. И другото, което е, разрешиха ни да борим гласовете от 2 метра разстояние. Представи си, горе-долу такова разстояние, което сме ние с теб. И аз трябва да гледам, ти бориш бюлетини, трябва да гледам ти какво има отбелязано при теб, хихче квадрат, че не можеха брат ми Стилян Петров или останалите, които бяха да борят гласове, да гледат какво се случва, което е скандално. В смисъл, не може ти да нямаш право да си пребориш гласовете, не може клубовете да ги карат да гласуват с почти прозрачна бюлетина, която, нали, това вече навсякъде го говорят. Печат, като се слага, виждаше се кой за кого е гласувал. Абсолютно нищо анонимно нямаше в този вод. Другото, което е тук, трябва да се обърнем внимание. Кабинките, в които се гласува, много интересен момент е тук, защото доста от клубовете са принудени да отчитат вота си, в тези кабинки си снимат бюлетината и я изпращат след това на когото трябва и се отчитат. Ако това нещо... Това някой ти го е казвал или... Да, да. То това е редовна практика. От парламентарните избори до сега това нещо става и е абсолютно реално да се случи отново. Трябва да си намери начин да се спре това явление, снимка в тъмната стачка, изпращам си, аз съм гласувал, учел съм си и така нататък. Това за мен е скандално и трябва да се спре този проблем. Добре, в такъв случай, тъй като споменаваш за тези проблеми, които са били по време на миналия конгрес, евентуално как мислиш за едно решение за явен вод? Това смяташ ли, че би било някаква алтернатива? Има ли как да се приложи според теб? Да. Няма ли да бъде на практика най-честно? Всеки си казва за кой си гласува и на практика да се изолира тази негативна. Аз съм категорично за. Аз съм категорично за. Дори това беше едно от предложенията в предишната ми програма, да се мине към явен вод. Ако някой го е срам или страх за кого да гласува, по-добре въобще да не се явява и да не гласува. Другото, което е за мен е много важно, феновете трябва да са много активни. Ето, понеже сме в Спортал, най-гледаната и четена спортна медия в България, призовавам феновете да ясно да изразят своя позиция, кого подкрепят на предстоящите избори и да искат отчет от президента на клуба или представителя на клуба, който ще гласува, за кого ще се гласува. Феновете на Левски, официалният НКП излиза, казва: ние подкрепяме този кандидат за президент, очакваме нашия президент да обяви той публично кого ще подкрепи. Феновете на ЦСКА излизат с позиция: ние заставаме зад президента Хикс, очакваме ръководството да обяви публично кой подкрепя. Всеки един клуб, който има поне 100 фена, може да го направи това нещо и ги призовавам публично да излезат на официалните си Facebook страници, официалните си канали и да обявят кого подкрепят, кого смятат, че ще изведе България български футбол от това блато. По този начин ще се създаде натиск върху клубовете и се връщам върху твоя въпрос, дали трябва да има публично гласуване. Това ще създаде напрежение върху клубовете, които по някакъв начин ги е срам да обявят за кого са гласували и се крият в стаички, договарят и така нататък. Когато има явно гласуване, когато излезе представителя на Добруджа или представителя на без значение кой клуб и обяви: аз подкрепям еди кое си лице. И когато феновете не са съгласни с това нещо, те могат да държат отчетност. Когато следващия път с клуба бива порязан от съдии, когато българското първенство затъва, когато всичко е абсолютен хаос, тогава те ще отидат при президента на клуба и ще му кажат: окей, къде е твой президент в момента да се справи с тези проблеми? Ще има отчетност. Феновете трябва да са много активни. Добре, чисто процедурно, има ли как да се направи това нещо дори на този конгрес? Ако някой излезе и го предложи, ако делегатите гласуват за, има ли как да се случи това нещо? Мисля, че залегнало е в устава, че вота е тайн. Което трябва промяна на устава, означава предварително обявяване, трябва да се гласува на изпълкома, трябва да се гласува на
Да кажем, ти да, ако влезеш в изпълкома на някой от кандидатите, би ли подкрепил едно такова решение за бъдещи конгреси? Да, категорично. Аз, ако съм в изпълкома, дори ще призова всяко заседание на изпълкома да се предава на живо онлайн, за да могат феновете да гледат. Ние не трябва да има нищо скрито покрито. Всяко заседание в Народното събрание се излъчва. Нямаме какво да крием. Отиваме и сме честни пред хората, идват оферти за тези права, идва предложение за съдийска комисия. Клубовете се оплакват от съдиите. Клубовете се оплакват от съдиите, кой прави съдийските назначения, как скрито покрито. Изпълкома в началото на сезона гласува съдийската листа. Изпълкома избира председателя на съдийската комисия. Така че клубове, внимавайте кой си избирате за изпълком, защото тези хора след това ще гласуват съдийската листа, те ще изберат председателя на съдийската комисия, който след това назначава съдиите. Аз имам една революционна идея, която ще промени изцяло начина, по който се избира съдия за даден матч, защото това в момента е обвито в мистерия. Никой не знае на какъв принцип. Има ранг листа, но от тази ранг листа може този, може онзи, които се оплакват, не искаме, когато играят срещу Лудогорец, всеки скача, не искаме Чинков да ни свири, той всеки път Чинков свири. Каква ти е идеята? Така, всеки кръг има 8 мача в момента в българското първенство. Така. Стъпка 1. Прави се ранг листа на тези мачове, кой мач е най-приоритетен и се подрежда. Това става на база временно класиране, на база класиране от минали сезон, на база фенски заряд, т.е. ако имаме дерби на кръга, което два отбора от един град, Ботев, Локо Пловдив, Левски, ЦСКА и така нататък, плюс още няколко критерия, които съм заложил. И първо се създава ранглиста по важност на мачовете за този кръг. Да речем, дербито на кръга е Левски-Лудогорец. Подредено е най-горе в ранглистата. Левски-Лудогорец дава се възможност от съдиите, които могат да свират този мач, да речем са 20. Отива този списък от 20 съдии при Левски, отива този списък 20 съдии при Лудогорец. Те подреждат, класират съдиите, като им дават точки. Този, който най-много искат да им свири мача, е 20 точки. Следващия 19, 18 и така нататък. Този, който най-малко искат да свири мача, остават на дъното с една точка. Лудогорец прави същото, класира ги съдиите. И този съдия, който събере най-много точки в общото сборуване, той бива излъчен. Това е най-малкото зло за всеки мач, нали така? Левски, ако посочи някой с една точка, няма шанс. Равно ще бъде този, който е в челните позиции на двата отбора. Това е най-приемливия вариант за двата отбора. Този съдия бива назначен. Отива се следващия мач, да речем Ботев, Пловдив, Славия. При тях вече отива списък с 19 души, защото един вече е избран за първия мач. По същия начин класират съдиите, избира се този, който има най-много точки, най-приемливия вариант за двата клуба и така се стига надолу. Това клубовете реално ще си избират кой съдия искат да свири матч взаимно, чрез даване на точки. И по този начин спираме каквато и да е задкулисна игра, спираме комисии, търговия с влияние и избиране по незнайно какъв начин на съдията за матча. Интересно предложение. Да видим дали би могло да се приложи и на практика наистина. Дали няма да има някой... Защо не? Ами, не знам. Може би ще има против. Ще има против. Но оставам това да озрее в клубите, защото в момента алтернативата каква е? Председател на съдийската комисия сам си избира. Тук ще го сложа този, тук ще го сложа онзи. А вече дали получава обаждания и му се казва кой съдя на кой отбор да свири. Това вече не знаем. По този начин всичко се изсветлява и клубовете не могат да имат претенции след това. Ние този съдия не искаме, той само свири на един кой си отбор, всеки път ни го натрисат и така нататък. Тази ранг листа, степенуват се мачовете, клубовете избират, оценяват съдиите и на база на най-малкото, най-приемливото решение за двата отбора се прави този списък и свири съдията. Интересно предложение, ще видим докъде може да стигне. В началото на нашия разговор каза, че от предишната ти програма БФС са взели 5 точки или 5 компонента. Да. Може ли набързо да кажеш кои са те и как са приложени? Мога. Тогава имаше се още елит 0-19 възраст. Аз призовах да бъде елиминирана, защото за мен тя е ненужна. Дадах алтернативи, но най-важното беше да бъде премахната елитната U19, абсолютно безсмислена група. Това беше изпълнено. И тук е много важно да подчертая. В програмата на нито един от останалите кандидати тези 5 точки ги нямаше.
Защото всеки може да каже, е даре, ма то това е логично, нали? То, защо пък ти да си го казал? Аз затова държа на програми и призовам всички да пишат програми, за да се види кой какво предлага. Аз бях единствения, който беше предложил тези пет неща, които изборявам в момента. Така. Премахване на елитна U19. Второ, тогава имаше елитната U17 и U15, бяха източна и западна. Изключително голяма глупост. Призовах това да се спре и да се обединят. Това също бе изпълнено, втора точка. Въвеждането на втора година формат футбол 9 при подготвителните възрасти. Да не се бърза да играят децата 11 срещу 11 прекалено малки, защото терена е много голям, вече гонат се резултати и така нататък. Призовах да се въведе още една година преходна да играят 9 срещу 9 души, децата. Това също бе прието, от лятото влиза в сила. Четвърто, въвеждането на Б национален отбор пединушите, т.е. да има дублиращ национален отбор, в който да се викат деца, които по една или друга причина, някакъв критерий отстъпват, примерно физически да речем, още не са озряли в пубертета, липса им нещо, но така се разширява базата на повиканите деца. И това бе създадено. Има в момента Б национални отбори за юношите. И последната точка е, аз тогава дадах няколко варианта, максимално често най-добрите деца в България при юношите да се събират и да тренират заедно. И бях дал няколко предложения. Като минимум да се формират тези зонални национални отбори, проекто национали по зони, които да играят максимално често. А второто предложение беше тип центрове, които са, да речем, във Франция, Клер Фонтен, откъдето са излезени играчи като Тиери Анри, като Амбапе и така нататък, които са реално центрове, в които децата най-добрите от даден район живеят, учат, спът заедно на едно място. И третия вариант, който бях предложил тогава, е да се вземе модела на работа, който FIFA предлага за финансиране на някои държави членки, като Грузия и Армения, където националните им отбори по цяла година тренират заедно юношиските. Но най-леката версия, която предложих, беше зоналните отбори национално, проектно национални, за да могат децата най-добрите да тренират максимално често. Това е петата програма, петата точка, която те бех. От 27 имам още доста точки, които не са взети. Добре, а след като са взети тези пет точки, казваш ли персонално от твоя идея, да кажем, или персонално твое проучване? Нямаше ги никъде друга да е заложени в програма. По някакъв начин от БФС не са ли се свързали с тебе да кажа, да бе, тук добри идеи даде, прилагаме ги, някакъв такъв дори неофициален разговор? Не, аз не искам някой да ми каже благодаря, искам да ги свършат тези неща. И ще се радвам и всичките 27. Другата седмица ще кача обновената ми програма, която имам за цел, нали, да вкарам още повече детайли, още повече в специфика да навлеза. Всяка една идея, която я вземат и я приложат, аз ще съм щастлив, защото това ще помогне на българския футбол и всички имаме полза от това. Бре, кажи, да кажем, тъй като няма да успеем всички да ги разгледаме, коя е най-важната идея, която според теб трябва да се приложи от следващия президент, независимо кой е той? Обучението на методисти в футболните клубове. Отново стъпвайки на програмата, която имам, и минаване към модел на създаване и продажба на футболни играчи, или това ако ни е крайната цел, защото за мен една програма трябва да има крайна цел. Това е моята крайна цел. Българския футбол да започне да се самоиздържа чрез създаването и продажбата на играчи. За да стане това, ние трябва да имаме силен национален отбор, който да вдигне цената на тези играчи, както е в Хърватия. За да имаме силен национален отбор, ние трябва да имаме добри единици като играчи. Те биват създадени от треньорите. Ние трябва да имаме добри треньори. Треньорите биват обучени от треньорската школа, а работата им трябва да се следи от методисти. Това са хора, които са в клубовете, които следят тренировъчния процес. Казват, тук има грешка, това не трябва да се прави с тази възраст и така нататък. Това ще стимулира клубовете да работят правилно, ще създаде по-добри играчи. И тук нещо много важно. Вчера обявих създаването на сдружение на българските треньори по футбол. Изключително важно, за да могат те да бъдат представлявани пред Футболния съюз и въобще футболната общественост, защото в момента условията за работа на българските треньори са изключително занижени. Създаването на това сдружение, което за мен абсолютно задължително трябва да по някакъв начин да е представено в Футболния съюз. Възможно ли е да излъчат член на изпълком? Възможно е, ако човек, който спечели кулете, ако преценят, че има нужда от такова нещо, призовавам ги дори. И за мен изключително важно е да има представител на треньорското съсловие. И това сдружение, вече дори се свързахме с сдружението на европейските треньори по футбол. Те казаха, че на драго сърце ще приемат като член на тяхното сдружение и българския филиал. Оттам нататък треньорите трябва да работят в тази посока, да повишим нивото им,
за да може да повишим нивото на футболистите, за да може да имаме силен национален отбор, за да може да продаваме футболисти по-скъпо, както го правят сърби, както го правят хървати. Този модел на работа оттам. Другото, което е изключително важно, липсват трансфери в България. Колко отбора от втора лига са продали играч? Там колко футболисти професионални договори има във втора лига? И това също, да, така е. Другото, което призовам, втора лига трябва да стане 20 отбора, малко да увеличим, за да има едно спокойствие в тези, които са в средата. По принцип казваме, че не трябва да има отбори, които да не се борят за нищо, но втора лига за мен трябва да е така. Да има спокойствие. Но обикновено от втора лига, 1-2 отбора към края на сезона се отказват от участието си. Или поне в последните няколко години имаше такива случаи. Да. Като защото... сега също се говореше, че някои отбори могат да не започнат пролетния дял. За щастие всички са към момента участници, но смяташ ли, че ако се увеличат, могат и отборите, които да не приключват шампионата, да се увеличат така? Супер въпрос. Така, всичко опира до това, че няма идея, визия, програма за развитие на българския футбол. Защо казвам, че е страхотен въпрос? Защото ние, правейки първа лига 10 отбора, автоматично някои от тези 6, които в момента са в първа, ще минат във втора. И това, точно оттам тръгвам. Ние нямаме демографията да поддържаме толкова от високо ниво първа лига и трябва да смъкнем някои от тези отбори във втора. И правейки го това, вече тези крайно нуждаещите си, които фалират всяка седмица, четем, те въобще отпадат, отиват трета или не се състезават. Така че първа и втора общо ще има 30 отбора. Сега са повече. Сега са 34, да. Нали така? Ние рано, да, правейки първа 10, втора 20, скъсяваме тези 4, които всеки път се чуват дали ще продължат сезона или не, отпадат. Минимум 3 играчи до 21 годишна възраст в трета, във втора лига стартиращи. Стартиращи, не в групата. Стартиращи. В първа лига, тиви правата, както казах, разпределени, като в Австрия. На брой минути на играчи до 22 години. Тук правим една година стъпка от втора лига. Т.е. втора лига трябва да пускат трима до 21, а първа лига получават пари за всеки, който е до 22. Т.е. за да може да се направи този преход от втора към първа, да речем да има битка за най-добрите състезатели от втора лига, които от първа да кажат, окей, нас ни трябва, за да вземем повече пари от TV правата, трябват ни добри играчи до 22 години. Правят си селекцията от втора лига. И съм изчислил, че средно един играч такъв до 22 години, ако се въведе това, което аз предлагам, би носил на клуб, ако играе редовно, около 300-400 хиляди лева от TV правата. Играч, един играч. Което означава, че те спокойно могат да отидат и да си напазаруват за едни 50-100 хиляди лева добър играч на 20-21 години от втора лига, което ще създаде предпоставка за повече трансфери. И точно така тези TV права, тези 50% от TV права, които се изсипват в първа лига, които с тези пари ще си пазаруват добри играчи от втора лига. И индиректно TV правата ще се пренесат парите и във втора лига, защото ще засилим трансферите. В момента втора лига не изкара пари от трансфери. А те като продават играчи за 100 хиляди на тези от първа, защо да не си напазаруват за 20-30 хиляди някой от трета лига, като значи ще изкарат пари от него. Така парите ще стигнат и до трета лига чак. Индиректно TV правата по този начин ще чрез трансфери, чрез стимулиране на отборите да дава шанс на млади играчи, парите ще се разпределят по цялата верига. Но това е обмислено от мен, структурирано, описано и е много ясен план как да стане това. Не е сбирщайн, мишмаш някакъв. Преди време Николай Жинов беше дал едно предложение за бонификация от страна на директно на Футболния съюз по унгарския модел за налагането на млади футболисти. Не от TV правата, директно финансиране до някаква степен от страна на централата за тези отбори, които налагат млади футболисти. Вече ли въпрос на разграничение до 21 ли, до 23 ли, до 18 ли, каква точно да бъде сумата? Ти смяташ ли, че това е приложимо? Има ли го финансовия ресурс в централата за една такава система на бонификация? Не, по принцип хората надценяват малко финансовите възможности на футболния съюз. Футболния съюз наистина няма много пари. И тези пари, окей, реално погледнато, TV правата, пак футболния съюз ги, в момента, нали, може да ги преразпредели. Но това са големите пари. Футболния съюз няма приходи. То откъде да вземе? Тук говорим за едни по модела, да речем, който аз предлагам. Ако се дигнат TV правата на поне на сръбските и стане 8 милиона евро, това означава, че 8 милиона лева ще бъдат разпределени
за стимул на отборите, които дават шанс на млади състезатели. 8 милиона лева, ако не са от там футболния съюз, няма откъде да ги вземе само за това. Така че идеята е добра, но парите няма откъде да ги вземе футболния съюз, ако не са от тези правата за това. Много внимателно съм пипнал фините настройки на тази програма, която съм описал, която много внимателно ще дооформя и другата седмица ще публикувам. И трябва, защото в момента виждаме малко идеите, които хвърчат в публичното пространство, са на парче. Ще вземем това, ще хванем това, ще приемем това, чудим се дали да не направим това. И накрая ще стане един пъзъл, обаче сглобен по грешен начин. Ще има някакви парчета, които не си пасват. Това, което аз съм направил наистина, структурирано обръщане към нов модел на работа, който да произвеждат и да продават футболисти. Като съм описал много внимателно как да започнат да ги произвеждат тези футболисти, защото най-голямата добавена стойност, който един клуб може да има от трансферния играч, когато продаде свой собствен играч. Така. Това правят хърватите, това прави Динамо Загреб, връщаме се отново. Средно 35 милиона евро изходящи трансфери в Динамо Загреб на година. Всеки един отбор в България завижда на тази статистика. А никой не прави нищо по въпроса. И затова футболния съюз трябва да въведе някакви рамки и наистина тази програма, която пиша, решава тези проблеми по един чудесен начин. Всичко е настроено, пипнато. Надявам се, че хората ще прочитат тази програма и се надявам, че ще откраднат цялата идея. Аз не държа въобще да участвам, но нека да се случи това нещо. А ти в някаква комуникация ли си с част от останалите кандидати? Обменяте ли някакви такива идеи? Свързал ли си ти директно с някой да кажеш, абе имам много идеи, които могат да се приложат, дори аз да не съм част от изпълкон или пък да не съм президент, мога да помогна много за тази, за това развитие на българския футбол и следващата положителна стъпка. Да, аз смятам категорично, че мога страшно много да помогна, дори само с това, което съм написал, ако се вземе и се направи. Но както казах, началото на идеи и програми всички са много силни, докато не дойде обаждането от някой президент. Кой? И президент, политическо лице и се каже, тук този отбор не трябва да изпада, защото е областен, тук този трябва да го вкараме, тук не съм съгласен с тези правата. Да, но това все пак, дано няма такива случаи, но дори да има някакъв такъв случай, генерално, ако се приложат останалите идеи, футбол би трябвало да се издигне и да и излезе от това ниво, което е в момента. Но тези идеи, които аз предлагам, са в много голямо щърп на определени клубове. На кои? Лудогорец. Защо? Идеите, които аз предлагам, удрят по Лудогорец страшно много. Тиви правата. Те в момента взимат най-голям дял от тиви правата. Това, което аз предлагам, ако те продължат по този начин, те ще са може би клуба, който ще вземе най-малко пари от тиви права. Защото първо, български играчи до 22 години, които играят, се разпределят 50%. Останалите 50%, 25% са на гледаемост. 25 само на класиране. В момента, ако се приложи моя модел на работа, Лудогорец, ако продължи с това безумие, те ще взимат най-малко пари заедно с Ботев, Пловдив и с Берое. Добре, така е, но в крайна сметка Лудогорец може би има някакъв по-друг модел на структура и дори супер. От трансфери взимат доста повече пари или от награден фонд от Европа, от нашите телевизионни права. Не може ли да се говори с тях, да кажем, че за доброто на българския футбол могат да намалят до някаква степен, нали, печалбата си от телевизионни права за сметка на това, че да има развитие на българските футболисти. Чудесно, това е много добро включване от твоя страна, защото в Австрия Red Bull Salzburg въобще не участва в този фонд. Аз за България предлагам да се казва фонд развитие, да го кръстим фонд развитие, който да е в основата на всичко, което от тук натам да се случва в българския футбол. Red Bull Salzburg имат президент милиардер, собственик на Red Bull. Той казва, мене те 50% от тези правата въобще не ме интересуват, аз ще си купувам холандци и бразилци, точно, ще си правя каквото си искам и той не взима тези пари. Няма никакъв проблем. Лудогорец и Ботев Пловдив казват, не, ние си имаме скаутинг мрежа в Бразилия, в Холандия, в Нигерия, ще си взимаме нигерийчета, ще ги продаваме, ще си изкарваме пари. Тези 50% от тези парата не интересуват. В крайна сметка Лудогорец само от процента, който са запазили от трансфера на Игор Тиаго, който ще се осъществи официално през лятото в Англия, ще вземат повече пари от TV правата за няколко години. Които много се радвам за тях да са живи и здрави, да продават още по-скъпо, да продават. Именно за това те питам, такъв ущърп ще бъде за Лудогорец конкретно, тъй като... Аз не съм против, нали, не искам да ме разбират хората, че съм против Лудогорец. Аз съм против структурата на футболния съюз, TV правата, всичко е насочено към тях.
Няма проблем да си правят трансфери, да си продават за 10-20 милиона играчи, да си взимат процент, но да остават останалите отбори да дишат. В момента целият български футбол е задушен от Лудогорец. Оставете малко останалите да подишат. Това ми е призива. Нека да си правят каквото си искат. Изградили са добра база, имат страхотна структура, имат супер стадион, работи се професионално, никой не им отнема това. Един от най-добре работещите, най-добре структурираните клубове е Лудогорец. Но не може и всичко останало да е към тях. Нека малко да оставим да български футбол да диша. От съди, от TV права и така нататък. Трябва леко малко да смярка да се вземат нещата. Иначе, нека да продават, нека да развиват. Пак да, например, Red Bull Salzburg се отказва от тези TV права в Австрия. Но тук трябва да се обърне модела на работа. Ние тотално сме сбъркали всичко. Структурата на първа, втора, трета лига, разпределение на TV права, методисти и така нататък. Наистина могат да се вземат мерки в тази посока, но да не са половинчати, да не са после на изпълкома. Е, да, ама ние тук решихме друго, решихме трето, както вкараха преди години правилото първа лига да се стартира с играч до 21 години. Нали така? Да. Помниш го това нещо? Помня го и как се заобикаляш. Кой клуб най-много го заобикаляш? Мисля, че в Лудогорец спускаха Венци Керчев най-често и той излизаше някъде към полувремето, но в крайна сметка това беше възможност, която те използваха. Така, нещо. Той, ако излезеше на полувремето, е добре, защото Лудогорец имаха смени в 5-6 минута. Да. Вадили си играчи в 5-6 минута. Да. Това имам предвид. Другото, което е точно Лудогорец бяха най-много против това правило, заедно с Берое, спомним си много добре, защото пречило им на евротурнирите, пречило им те не може ли така да се подготвят добре за евроучастието, това ще да намали парите на България, които взима от евротурнири, така нататък. Окей, купувате си бразилци, купувате си холандци, но не участвате в тези 50% фонд развитие, който аз предлагам. Точно така. Всеки е доволен. Интересна те идея отново, да. Вървим вече към края на нашата дискусия. Последни думи от тебе преди конгреса. Нещо да призовеш клубовете, феновете или някой друг. Всеки ще призова. Призовам феновете да излезат това, което говорихме, с позиция кого подкрепят на тези избори, да искат отчетност от клуба, кого ще подкрепи. За мен трябва да има прозрачност и феновете да окажат натиск публичен към президентите. Второ, призовавам президентите да не бързат да си тръгват след избора на президент, а да останат да гласуват изпълкома. За мен изпълкома е по-важен дори от това кой ще бъде президент. Ако имаме един силен изпълком с независими хора, смели, които могат да изразят позиция, за мен президента няма да има чак такава възможност да прави грешки, умишлени или не. И точно за това този изпълком трябва да е пъстър, хора с различно мнение. Някой може да не е съгласен с това, което казвам. Някой може да е против всички тези мнения. Ето аз съм против изграждането на националния стадион. Нека някой да седне срещу мен да каже, че е за, да посочи аргументи финансови, спортно-технически, с какво България ще спечели от 2-3 мача в годината да построи стадион за 300 милиона лева. Окей, но това всичко трябва да се решава в изпълкома, където трябва да има хора с ясна позиция, с ясни идеи за развитието на българския футбол. Кажи няколко конкретни имена, които трябва да бъдат в изпълкома според тебе. Аз това съм започвал, вече няколко пъти го коментирам. За мен Христо Стоичков трябва да е вътре. Не го познавам, не съм го виждал, но без значение кой стане президент, трябва да го покани, защото той не отваря врати, той отваря портали към други измерения. Той се обажда на Гвардиола и отива в група от БФС да гледа тренировките на Манчестър Сити. Говорим за такъв човек. Това е най-малкото, с което той може да помогне. Оттам смятам, че и Бербатов, и Стилян Петров, и Мартин Петров трябва да са вътре. Това е отбор лъвове, ако мога да ги кажа, четиримата. Оттам нататък трябва да имаме специалисти, които са спортно право. За мен Георги Градев е най-подготвен. Той трябва да е вътре. Също така има още, но пълния списък ще го обявя следващата седмица. Има треньори, задължително трябва да има хора, които да са запознати с работа в детско-юнишките школи, представител на сдружението на треньорите, за да може да са представени те адекватно. Трябва да има представители на бизнеса, трябва да има представители на медии. Аз ще призова Стилян Шишков да бъде в този изпълком, защото за мен той отказа, поне това мина през публичното пространство, отказа да бъде кандидатура, да бъде издигнат за кандидат за президент, но той може да е вътре като човек, който разбира от медии, и то не само български.
Спортът е част от много сериозна вече структура на международно ниво и този човек трябва да е вътре, за да дава мнение, експертиза. Целият списък ще го обявя следващата седмица. Имам 15 души, които ще подготвя, които ще обявя и призовавам останалите да го направят също. Защото това остава в сянка, а това е важно. И отново към клубовете, моля ви, избирайте внимателно един по един всеки, който ще влезе в този изпълком, защото това е по-важно. Добре, като за финал завършваме нашето гостуване на Георги Захарев. Джоро, благодаря ти отново, че беше тук. Мисля, че стана интересна дискусия, казаха се важни неща и се надяваме най-малкото тук нататък българския футбол да тръгне напред. Благодаря за поканата, надявам се да тръгне напред. Уважаеми зрители, с това приключва днешното издание на Битката за БФС. В другата седмица очаквайте още гости, които да завършат цикъла на тази направо страхотна изборна надпревара. Очаквайте и много добро покритие на самия конгрес на 15 март. Очакваме да се видим отново.